Министерския съвет с закон и вкараха в класните стаи. Бяхме започнали първи клас. Разделиха ни класа на две. Българче, турче, българче, турче, българче, турче. Сега са противоотдаващи даже. Искате да кажете, че това са... Тогава не учат, до тогава не учат. Не учат. Това е задължително образование. Задължително образование не се отнася. Не, че не се отнасяше. Трудно, много трудно. Много трудно. Аз си казвам, много трудно. 57-50.